Здравейте! Започва поредната ни телевизионна среща в предаването Здравето в кадър. Българският лекарски съюз е изведен от изолацията, в която беше изпаднал. Работата с всички институции е на добро ниво. Това твърди председателят на Българския лекарски съюз, доктор Цветан Райчинов, доклад пред управителния съвет на съсловната организация, в който отчита свършеното по време на мандата си. Освен липсващ персонал и документация, в началото на първия мандат ръководството на организацията отчита, че счетоводството не е функционирало по правилата за водене на отчетната документация. По сметките на организацията има 0 лева и кредити в размер на 500 000 лева. Още 420 000 лева дълг към банка и 80 000 лева към проекти за дома на лекаря. Лекарският съюз беше в тотална институционална изолация, казва Райчинов. Никой не признаваше и не търсеше мнението и позицията на съсловието, националния рамков договор не съществуваше, Здравната каса сама си определяше правилата, цените и обемите на медицинските дейности, казва председателят на Българския лекарски съюз. В доклада на доктор Райчинов са представени организационната дейност на съсловната организация, продължаващото обучение и продължаващото професионално развитие, работата по националния рамков договор и законодателната база в здравеопазването, като цяло, както и международната дейност на съсловната организация. Голяма част от експертите, които се занимават с оценка на здравните технологии, искат през следващите десетина години да се върви от частно към обществено финансиране. Това става ясно от анкета, проведена сред специалисти от няколко балкански страни, сред които и България. Резултатите от проучването беше предоставено по време на 5-я Адриатически конгрес по фармакоекономика, който се провежда в хърватския град Шибеник. В момента финансирането на процеса по оценяване на здравните технологии в различните страни се прави основно от индустрията. Причината за това е, че предимно се оценява включването на нови медикаменти в реимбурсните листи. Според експертите, трябва да има разширяване на структурите, които се занимават с оценките. В момента в повечето страни работят самостоятелни агенции или комисии. Специалистите смятат, че в тези структури участие трябва да вземат също така академичната общност и независими експертни групи. Жена. Това не е пол, а титла. Величие и трябва да й върнем царската порода на любовта. Как с годините да не увяхваме, а да разцъфваме с новото течение на кръвта? Отговорът ни дава руската парижанка Натали Друен, която ни поднася своя опит за сакрална архитектура на тялото. Методът е много разпространен във Франция и Русия. Отскоро се преподава и у нас. Това е система от движения, някои от които напомнят на класическия балет, съчетани с дихателна техника, житейска философия, която в духа на православната традиция разглежда тялото като храм на душата. Сакралната архитектура на тялото е едно направление, което възниква като ориентирано към жената, към нейното физическо и духовно здраве, но в последните години с занятия по сакрална архитектура на тялото се занимават и мъже, които също търсят път към своето физическо и духовно усъвършенстване. Създателка на направлението е Натали Друен, французойка от руски произход, която дълги години се е занимавала с класически балет. Нейна учителка е била Вера Трефилова. Това е последната прима балерина на Мариинския театър до революцията, която след промените, така както и родителите на Натали, се установява и живее в Париж. Самата Натали е от аристократичен произход. Родителите й са от старинни руски и дворянски родове. Франция се превръща за тях във втора родина. И емигрантското общество във Франция е отделяло голямо внимание в възпитанието на младото поколение, като ги образовало не само в областта на руската култура, руската литература, руската самосъзнание, но и в сферата на духа. В този смисъл, паралелно с уроците по движение, Натали получава и своето духовно образование.
заедно с своите братя и с деца на други руски емигрантски семейства. Тя посещава летни лагери, които са организирани от руското студентско християнско движение. И на тези лагери децата, освен с руските класици, с Пушкин, Лермонтов, Толстой, Достоевски, децата биват запознавани и въвеждани в основите на православието. На достъпен за децата език се предават и четат библейските пророчества. И всъщност това божествено образование, което получава като дете, Натали втъкава в последствие и в направлението, което създава. Самата православна християнска традиция разглежда тялото като храм на душата. И тази образност и това прочувстване на тялото като храм Натали втъкава в направлението, което създава и което самата тя нарича сакрална архитектура на тялото храм. И от тук въпроса, който си поставяме, е доколко чувстваме нашето тяло като храм. Приемаме ли го като даденост, експлоатираме ли го като даденост, без да се вслушаме в сигналите, които то ни подава. Самото тяло е изградено по определена йерархия. И Натали разисква и открива тази йерархия в тялото чрез движенията. Изхождайки от това, че Творецът ни е създал да бъдем здрави, да бъдем радостни, да живеем леко, чрез сакралната архитектура на тялото ние прочувстваме тази природна правилност, която е заложена във всяко тяло. Сакралната архитектура на тялото учи как да заобичаме и да разберем телата си. Съществува определено правилно физиологично положение на тялото, което му дава възможност да изпълнява духовното си предназначение. Помага на всяка малка негова частичка да диша свободно и естествено. Движенията позволяват да се намери именно тази природна правилност. Системата се нарича сакрална архитектура на тялото, защото работи за възстановяването му не само с физически упражнения, но и духовно. Към дишането се прибавя и молитва. Тялото в сакралната архитектура се разглежда като кръст. Гръбначният стълб, това е нашата духовна и физическа опора. Това е всъщност и основната осева линия, която преминава през тялото. Тя е огледална на гръбначния стълб и около този централен вертикал ние построяваме останалите части на тялото. Краката са опори, ръцете се разглеждат като криле и през краката и ръцете също преминават осеви линии, с които ние се запознаваме, прочувстваме по време на занятията и самите упражнения са много леки и са съчетани с дишането. Тялото се натоварва, но това усещане се прочувства няколко дни или на следващия ден след занятията. По време на занятията ние нямаме напрежение, когато изпълняваме движенията. Работи се в едно средно състояние, а мускулите не са нито пренапрегнати, нито отпуснати. Просто си представете един музикален инструмент, струнен музикален инструмент. Тогава, когато пренапънеме струните, те могат да се скъсат. В същото време, ако са отпуснати, инструмента няма да произведе звук. Затова и ние търсиме това средно състояние, за да потече музиката в тялото. Или, ако използвам думите на Натали, тя казва: търси това вътрешно състояние, при което ще усетиш как се включваш в розетката и по тялото ти протича ток. Тоест, в това средно състояние, в което работиме, ние физически започваме да усещаме как енергията се движи в тялото, как диханието влиза в тъканите и как физически измества костите и ставите. Ние работиме около час и половина с занятията,
Но удивителното е това, че ние не усещаме как бързо отлита времето. Движенията са много леки и са съчетани с една вътрешна работа. И тогава, когато ти си обърната към себе си и проявиш това чисто детско любопитство, какво се случва в тялото ти в момента? Защото ние имаме едни състояния на откровения, в които ти се запознаваш със своето тяло и започваш да го слушаш, да го следваш и да водиш диалог с него. И тази вътрешна работа, съчетана с диханието, с молитвата, която е нещо много лично. Това е едно индивидуално състояние за всяка една от нас. Ти напускаш занятието с едно чувство на лекота, без да усещаш физическо напрежение или физическа болка. И на следващия ден, зоните, които са се препостроявали по време на твоята работа, започват да ти дават сигнали. Може да усетиш мускулна треска, както казваме ние, или извисяване в зоната на бедрата. Или просто да усетиш, че обувките, с които си ходила до момента и в които си се чувствала добре, не са ти удобни и трябва да промениш височината или формата им. Сакралната архитектура на тялото отделя особено голямо внимание на стъпалата. Защото ако приемаме, че нашето тяло, образно казано, представлява едно дърво на живота, то стъпалата са неговите корени, неговата база, неговата основа. И когато самите стъпала са построени неправилно и страдаме примерно от плоскостъпие, тогава тази неправилност и тези изкривявания те се предават на всяко следващо ниво. Изкривяват се краката, изкривява се таза и това няма как да не повлияе върху правилността на гръбначния стълб. Плоскостъпието е директно свързано с изкривяванията в гръбначния стълб. Но това, което за мен е удивително в занятията по сакрална архитектура на тялото, е, че има една неразривна връзка между физическата работа и вътрешната хармонизация. Ти работиш с тялото, работиш с отделни негови части, изправяш костите, наместваш ставите, но в същото време усещаш как се променят взаимоотношенията ти с околните. Променя се жизненият ти път, разрешават се проблеми от чисто емоционален характер. И когато наистина прочувстваш и усетиш тялото като храм, ти не можеш да си позволиш да запълваш този храм и да допускаш в него да прибивават негативни емоции, чувства на гняв, на отрицание, на завист. Удивителна е тази връзка между физическата и вътрешната правилност. Наблюдаваме как стоим, наблюдаваме позицията на стъпалата, това, което и подчертахте, че е изключително важно при сакралната архитектура, как точно трябва да стъпваме. Стъпалата трябва да бъдат поставени успоредно. Когато изпълняваме движенията, ние поставяме стъпалата успоредно. След което търсиме центъра на тежестта. Разпределяме тежестта на тялото равномерно върху двете стъпала. Има, образно казано, едни триъгълници върху стъпалото. Върха на този триъгълник се намира в центъра на петичката, а основата на триъгълника преминава по фалангите на пръстите, от палеца до котрето. И ако ние просто наблюдаваме обичайния начин, по който стоим върху стъпалата си, ще открием, че ние не се опираме достатъчно добре върху цялата повърхност на стъпалото. Обикновено има едно заваляне на стъпалото или към външните линии, или навътре, и това води до изкривяването на краката. Когато ние се отпускаме върху вътрешните линии на стъпалата, тогава се получават тези хиксообразни крака. И обратно, когато прехвърлиме тежестта към външните линии, към котретата, тогава се получава това О-образно изкривяване на краката. И тогава, когато
започнеш да прочувстваш наистина стъпалото и образно казано да храниш чрез стъпалото тялото, пропускайки енергиите по тези осеви линии, които преминават през краката и продължават нагоре, тогава се получава това чувство на лекота. И то е свързано и с физическото здраве. Физическата правилност и постановката на тялото са пряко свързани с нашето физическо здраве. Затова и при след продължително посещение на занятията се коригира не само теглото, коригира се кръвното, коригират се изкривявания на гръбначния стълб, на ставите. Получава се това вътрешно хармонизиране, за което говорим. Самата Натали не е предлагала диети, не е била вегетарианка, тя се е хранила с всичко. Но както и в самите занятия, основният принцип, или който спазваме, е умереност. Аз самата не съм вегетарианка, но винаги се старая с храната, която приемам, да не утежнявам тялото и да запазя в себе си това усещане за лекота. Болните от рак в България от години са жертва на здравеопазването, поради липсата на превенция, липса на обезболяващи, на лекарства. Чакането за тях обикновено е фатално. За съжаление, и този път не може да им бъде съобщена добра новина. С новата методика на финансиране, специализираните болници все повече трупат дългове и се обричат на фалити. Парите за онколекарства тази година са драстично урязани, а Пловдивският диспансер е с дефицит от над 700 000 лева. Затова от 7-те комплексни онкологични центрове в страната искат диалог и спешна помощ от държавата, за да се осигурят лекарства за болните от онкологични заболявания. Проблема навсякъде е един и същ. Колегите показват много висок морал и професионализъм, не са върнали нито един пациент, но в същото време ние поемем огромната отговорност да вкарваме тези лечебни заведения, които са и търговски дружества, в много голям дефицит. А ние носим и материална отговорност при принципала, като материално отговорни лица, разбира се. На днешната среща ние ще излъчим тази контактна група. Ние искаме да предизвикаме дискусии, да има дебат, защото всяка една методика, било наредба или закон, родени по този начин, по който се роди тази методика, са мъртвородени. Като геноцид определи липсата на лекарства за онкологично болните Пловдивския митрополит Николай. Той отслужи молебен за здравето на пациенти и лекари. Бих искал министърът на здравеопазването, ако има човещина в себе си, да излезе и да каже: имаме толкова и толкова онкологично болни и нито един от тях няма да остане без лекарство. Да каже, че нито едно българско дете няма да остане без ваксина, че държавата и обществените системи ще направят всичко необходимо за това, защото нито един болен човек в тази страна да не остава с усещането, че държавата му го мрази, и да не му обясняват, че системата е нереформирана. За човещината не е нужна реформа. Нея или я има, или я няма. Реформа в здравеопазването не може да се случи без създаването на здравна карта. Идеята е лечебни заведения с определена дейност да се разкриват единствено тогава, когато има необходимост от такава. Защото в момента се пиле не само финансов ресурс, но и специалисти. А този ресурс е много по-сериозен от финансовия, който също е доста задълбочен в момента, като криза, като проблем. И ако продължава да се развива броя на лечебните заведения, може би ние ще преминем от лечение към имитиране на такова. Лечението в онкологията е комплексно. То изисква съвокупност от много специалисти. Когато те се разпиляват, вече това качество на лечението на болните не е същото. Старостта не е задължителна. Ако до 40 си се занимавал със себе си, със семейството си, след това започват други години, в които с натрупаното знание можеш да започнеш да даваш на обществото. Центърът на тялото на жената е в ПП.
Натали уподобява корема на чаша, в която се ражда животът. Там се раждат идеите. Там си ти самата. Там е дълбочината на жената. Самото дишане, Натали разглежда като част от физическите движения и основният принцип при диханието е, че издишването е винаги по-високо от вдишването. Какво означава това на практика? Значи, ако ние забележиме обичайно как вдишваме и издишваме, ние поемаме въздух и издишвайки се стоварваме върху всички ставни нива. Увисваме върху опашката, отпускаме гръбначния стълб. Затова и с възрастта ние намаляваме ръста си и повечето от възрастните хора са пригърбени и се поддават на земното притегляне. Докато Натали ни предлага, издишвайки, да се оттласкваме от всяка една става и да израстваме. За да се получи това построяване на тялото по вертикала, говорихме за кръстообразност в тялото, трябва да се разгърнат и 13 хоризонтални нива, които съответстват на ставите в тялото. Първото ниво, това са фалангите на пръстите на краката, следват глезените, коленете, тазобедрените стави. Няколко нива имаме по линията на ръцете и извисяването на тялото се извършва чрез това разгръщане на хоризонталите в нашето тяло. Самите занятия протичат на принципа на прочувстването на движенията, а не толкова на механичното им повтаряне. Защото тялото на ученика буквално потича след тялото на водещия. Ние не работим с някакви предварително заучени комплекси или с видеозаписи, или с наръчници за физически движения. Защото основното в нашите занятия е това, което прочувстваш и натрупваш като личен опит ти самата в момента. Това не е опита прочувстван от Натали или опита прочувстван от нейните водещи. Включва се механизма на слушане с тялото. И работиме с вътрешния поглед. Какво означава това, че когато правиме отделните физически упражнения, ние не наблюдаваме отделните части на тялото, с които работиме, с очите си. А с вътрешното усещане разбираме как е разположено тялото в пространството и понеже тази природна правилност, тя е кодирана във всеки един от нас, ние се учим чрез това прислушване да я усещаме и да коригираме по вътрешен усет неправилностите в тялото. Упражненията са достъпни за всяка възраст, за всеки пол. Няма медицински противопоказания. Няма възраст. Самата Натали Друел на 80 и над 80 години изглеждала просто възхитително. Какви жени посещават вашите занятия? Самата Натали, вие казахте, тя е емблема на направлението. За съжаление, 2013 година Натали почина на 89 години. Тя водеше до последно занятията в школата си в Париж. Провежда се своите семинари в Русия, в Украина. Отиде си в много добро здраве с фигура на 25 годишна жена. В същото време тази физическа правилност на тялото, казваме, тя е неразривно свързана и с житейския път. Това беше една напълно реализирана в живота жена. Родила 7 деца, баба на 17 внуци, съпруга с над 70 годишен, щастлив и хармоничен брачен живот. С съпруга и Жилбар Друен, който също е от френски аристократичен произход,
До последно отношенията им са били на невероятна висота. И самата Натали с визията си и с философията си, тя казва възрастта от руската дума «возраст» трябва да разглеждаме като път към израстването. Тоест, устарявайки и напредвайки с годините, жената трябва да търси начин за нов вид израстване. Не само физически, но и духовен. И самата тя се отдава на направлението, когато навършва 60 години. До тогава тя изпълнява своите ангажименти като съпруга, като майка, като учител по движение, но на 100% се отдава на направлението, след като навършва 60 години. Тоест тя открива нов път, за да разгърне своя женски потенциал. И в този смисъл занятията посещават жени от различни поколения. Имам най-младите момичета, са на 14 години. Това е момиче, което посещава занятията със своята майка. По-голямата част от жените са на възраст между 30 и 50 години. А имаме също и група на майките, която посещават жени над 60 годишна възраст. При всички преобразяването е видно. При по-младите жени веднага тялото се събира. Не мога да кажа, че всички получават разлика в теглото, видимо отслабват. При мене теглото се задържа в едни и същи рамки, но просто самото тяло се събира и когато се преструктурира, то изглежда по-стройно и по-леко. Започваш да наблюдаваш начина, по който стоиш, докато пишеш на компютъра или докато работиш. Наблюдаваш начина, по който поставяш стъпалата, дори тогава, когато миеш чиниите вкъщи. И всъщност идеята на занятията е това състояние, което получаваме по време на занятията, ние да го приложим на практика в живота си и да го удържаме през по-голямата част от времето.